Добро утро, приятели! Добре дошли в Майами Бич! Та-та-та-та! Отиваме на експедиция. Дора изследователката е тук с вас днес. Ще ходим да търсим кой има дълбините на морето, океана, езерото Дружба. Дружба. Може да изпием без да умрем. Ма ние забравим да отидем до магазина, бе! Цялата ни работа така. Нищо. Ще намерим друг. Тук сега дойдохме на Созопол, на централния плаж, до клуб Хелп, да се почипкаме малко. Ето го. Ето там е клуб Хелп. Ето го плажа. Мръдните се вижда плажа. Бе, дали е як този пясък, бе, човек? Оба. Пясъкът е по-различен, да знаеш. По-пясъчен, а? Малко по-ситен е, да. Не знам, не е горещ, това е добре. Доста добре даже. В момента е 33 градуса и е пълна жега, мръсна, гадна жега. Беше зон. Ето това също като до Созопол, като Бургас, същата работа, човек. Зон ги чедър 15 ля. Тук е на бич барове. И в смисъл сядаш и ти е на консумация, не ти е на... Сещате ли си? Ние ще седим на безплатната зона и ще забичим чедърчето. Ето го. Мъкнем си го. Сега, така. Ма ти като... Малко ли сме тук? Лайфгарди. Ние ако са отдавим. Айде. Тук ще бъде България. Ние ако се отдавим тук вече ще бъде голям сир. 5 лайфгарда да се отдавят на Валера морето. ще се пръсне от смях с нас и каже, те ли са работили за мене като лайфгарди? Мале, това плаща е топъл обаче. Водата е яко гореща. И е яко солена обаче. Дири, какво ще кажеш? Кефирите плажа? Ами, аз съм много доволна. И плащето е чисто, и водичката е чиста. И Абе, само- чиста е силно казано. Има си яко водорасли. Доста е солено. наистина е. Наистина е доста солена и не сме свикнали още. И казваш, трябва да стане поне още 2 седмици да свикнем. Какво ще кажеш? Да. Така и аз мисля, че още 2 седмици платен, всичко да не е спонсорирано и платено. Долу линк в описанието, Револют, пращайте пари. Да останем още една седмица на Майами. После ще ходим се разхождаме натам. Натам, надолу. След плащето ще гледаме главната днеска на Майами Бич. Еба голфа да ева. Яко тунинг. Тунинг лате. Добре шли на Ocean Drive. Леко имам после само спиколо. Така почва джумбиша вече. Може да си ходим по средата на улица? Много ясно, че може. Не сме си... Ние винаги може да ходим по средата на улицата по принцип. Добре дошли в GTA Vice City. Бау! Какво направи то, бе? Тая как се фърли, мале. Мак чулата, ей. Много добро беше. Това сдърсане обаче е безкрайно, човек. Не знам кой нормален ще трени по Ocean Drive. Особено сега вечерта по това време. Направо е лудница. Яко народ. Тук обаче във всеки втори бар има някакъв лайв перформанс. Или танцува някой, или пее някой. Лудница е яко, ама вайба е много топ. Доста по-добре от Нью Йорк, няма да лъжа. Бяло, зелено, червено. Оля, покажи. България на 3 морета, 4 океана. Направо няма как. Ставаме едно с земята. Колко е срока? Трябва да легнем, а? Как зарежда се супер пауъра на земята. Такова стартък си не бях виждал обаче. И до него, хора да видим, 2 корвета. Тук хората обаче имат яко пара, постоянно се движат някакви яки коли, я корвети, я ламбута, пошета, такива неща.
Абе, нищо им. Другия път няма да дойдем пеша. Ще се след това с жълтия курвет. Да, не го ли ще вземем? Да се отличаваме най-много. Да не виждат хората, не за друго. Ама, айде, другия път ще го оставим. Ей, защото ще сме. Айде. Айде. Яко перформанса са карабача, да се за хората да привлечат внимание. Няма лажа, няма измама. Да, там ма бая. Ама там са колите, не чупвате са пред... Ей, то си мал майка, ще почне да скачи това нещо. Ама това кой знае колко пари струва, човек. Все да не купиш два пъти. Едва ли ще само 2 пъти си гледай какво става отдолу. Всичко е чисто ново. Висок колата. Ама така много диви коли, човек, много диви. Направо, то да му правим много Grand Theft Auto, а? Обичам коли, густо ми е. Само така. Ей, това е твой бар. Твоята песен е това. Любимата ми. Въпросът е дали ще намерим хотела на Томи Версети днес. Дали ще го познаем. Кое? Как кое бе? Ти баш Моят ли си хотел? играл? Не. Fun fact. But no, I haven't. Какво правиш в Майами тогава? Не знам, аз съм само за снимките тук. Без коментар. Това момчето откъде да знае. Аз съм само за сторитите и така. Оная, виж каква е яка, човек. Колата. Ти вече пускаш. Да, че подскача, човек. Аз не мисля, че подскача. Та, може да не подскача, но точно тия са... Да, такъв тип са. Да. Ма точно в тая не мисля, че подскача. Се паси на апарата. После ще има трафик в Майами. Той един е мъртъв вътре, бе. Има някакъв манекен ли вътре, това не знам, или просто спи. Ама Да, май е превозил яко. Дойдох и седах на някакво заведение. Ocean Stand, South Bar, South Beach. Абе, сега ще пробваме как е. Платих си Аперол Шприц голямо за $26. Цвица като... 26 долара. Какво? Всичките са 26 големи цвети, аз си взех и това. Кое? Капихаринка ли? Кое е това? пък аз се лъжах нищо да си поръчам, защото нямам 21. Пресигна Аперолчето. Проблема е, че е топло. Чашата е топла, сигурно сега след минути, не знам. Сега ще направим един тест, само че не мога да се пора само кота. Нека видим как е. Доста е добре. Само 6 от 10. За $26 става. Ядва са. Как е твоето здраве? Мърсен топ на здравето. Кой е това? Мохито. Супер. Диди. Моето е това. Това е тритила пиене. Яко ли е? Да. 7 от 10. Колко му даваш? Просто как е? Бих казал, само да си им подобия. Бих казал, че е доста добра водата. Има лед направен от вода, ако не се лъжа. Безплатна, да се надяваме. Бих ти дал солидни 8 от 10. Много добро. Мисля, че неговата е най-доброто от всичко, само това ще кажа. Ден 2 от почивката в Майами. Вчера ме изброиха $100 за тия коктейли, всякакви фита имаше, автоматични бакшиши и всякакви други работи. И направо се прибрахме след това вкъщи и легнахме да спим. Се станахме и дойдохме да се возим на корабче покрай Майами и дойдохме по случайно в Hard Rock Cafe, където е пълно с всякакви експонати. Ето така, примерно има Ники Минаж, някакви костюмчи. Пише къде е дизайнато, къде го е носила, всякакви такива неща. Ето тук има някакви баскетболисти, тениски, плочи, картини, всякакви яки изложени работи. Има на Майкъл Джексън яките. Като цяло много начално бяхме тук и изобщо съжаляваме, цените са много приятни. Поръчах си една салатка и като цяло това ще хапна за момента. После ще видим как ще е на корабчето, то ще е час и нещо. Ето тук има на Мадона някаква буда с автограф. Даже тук отзаде се вижда автографа. Малко.
Има на Уитни Хюстън някакво сако. Много яки работи, е пълно. Барабанчета, неща и всичко си има някаква история, нали, къде е взето, всякакви такива работи. Малко ще го кажа какво хапаме. Дойде храната и това е бахти огромната салата, човек. По-голяма от ръката ми. Другите също някакви салатки, бургерчета. Това е Меси бургера. Изгледат много добри нещата, особено на цената са супер. Сега ще тестваме. Тест. Моите е с стек, домати, кашкавали, всякакви неща има. Чайте да пробваме сега мръвката. Много е добре. Много е добре. Наядохме, вчера пихме коктейли за тия пари. За тия пари само коктейлчета пихме вчера, сега се насмукаме яко. Мале, това е уникално, човек. Много е яко. Батко, това няма закапане ли е? Леле, огромно е. Няма да го махам той, че иначе не мога да отхавам. Майко. Яко ли е? Пилешкото е дълго вкусно, човек. Не знам да го правя. Идеме в ресторантчето вече, всичко беше много яко, салатки, бургерчета, работи. Сега закачихме на корабчета и ще отлитаме. Това е, се убиш риба заден двор. Ти е побаде. Не май до година вземем тая къща, а? Не, за нас е малко е за нас. Нас не трябва нещо по-грандиозно, не може да кеш малко къщи да са живи. You can rent one of these out guys out for 5 beds or 5 bathroom, only $5,000. $5,000 only, it's only for one night. $5,000 на вечер. Good night, you know what I mean? Еба, ако искаш, брате, ако искаш, майко. Майами, бейби. Това, къщата на Джеки Чан, брат. О, я вижте е тая. Е тая. Много яко. Here guys, I'm waiting to show you my private stuff. I mean my private property to be more specific. Te mi cosa personal. Пак ти яхтата, човек. Después del banco Visa, after the waypoint, you're gonna need to look up, mira un poquito arriba, en el techo. See that little pool? That's my pool, la piscinita. Ей, удаци на яхта отпреде. На яхтата отпреде. Yeah, that's my pool, la piscinita, mira. Aquí es la casa de Shakira. Тук Пике си е водил някакви курви. 100%. Ете, това къща на Джейк Каля, брате, ако искаш. Ние само един джет и може му купим на него обаче. Here you are with the Говоря за logo, къщата. 7 million. Ако мачка това, втората ти има родин ден, са пъска направо даре. Viagra. This guy, with the company, it was producing also the Viagra. Това е острова на маняка, който е измислял Виаграта, човек. Даде 100 милиона за този остров. Cada palma aquí es $10,000. Viene de Angola, África. Измислена от Pfizer. They say at Като night ваксината put the Viagra in the palm trees. И сте се взели остров за 100 милиона, ако искаш. En las palmas es porque son derechas así. Yo no sé. Дейвид Бекъм, къщата. Messi juega en su equipo que se llama Inter Miami. Ета още най-мощния обаче. Това се строи за Меси, след като отишъл в Интер Майами. Дали бе? Да. Беше яко, а? Да, Беше краката ми се добре. станаха малко. Беше много яко на лодката. Майами се справя много добре. Ого, много по-добре от Нью Йорк със сигурност. Какво говориш? И лодката беше супер и Hard Rock кафето си беше топ. Тръпни с главата е. Манджата от трубата, даже не можахме да издем всичко. Сега продължаваме към Ocean Drive, baby. Отиваме малко на плажче и след това се запътваме И до към вечера. До вечера. най-добрата вечер, сръбска скара. Отиваме малко на Джумбиш, на Чалгийка, да се почувстваме и ние малко. Аре, дойдохме на Ocean Drive, посетихме Burger King, взехме се шейкчета, пиваме се и отиваме на плащи латенка. Ето го. Е така през деня направо коренно различно. Няма нищо общо. Е там слушат някакви бакти, барсита, руфтопи, работи.
И отдолу също има някакви представления, отново като вчера. Пеят, играят, танцуват, абе вода работа. Тук партията никога не спира обаче. Така плаща обаче е много яко, е доста по-живичко от вчера. Има доста повече хора. Ама е мръсна жега и днеска нямаме чадърче. Тъй, че малко ще напече слънцето, най-вероятно ще изгорим. Ама нищо бе, веднъж ще живее в Майами. Това Ocean Drive през деня е направо нищо общо, човек, нищо общо. Пълно с всякакви хора, всякакви различни, всеки си прави неговото си и го боли корето всякъде. Кеф ли тебе? Бати якото е чек. The most social place. Бати якото. Заобиколен от хората, си в дискотеката. Само че са бахти якти хора, не са някакви комплесари, къде искат да са бити. На всеки може да си лафи всичко са, всеки човек боли корето. Има 50 волейболни игрища, сигурно. 50. И ме струва, че на което да отидем да кажем май играем с вас, всеки ще се нави. Ама е... Направо се... Не знам. Нереалистично е такова. Да, ти си иска да си ходиш, човек. Хищ ли ми се иска да си ходя. Така, мога да се разкарвам всеки ден по тази уличка, човек. Вечера ще е още по-яко, като отидем на сръбска кръчма. Си пръсим панера там от всякъде. Удри! Е това е. Никой не спустим на звезда плажа, няма кой друг. Може да тръгваме от плащето, чакаме обусна току-що. Тръгваме се от плащето и тък му се оправяме, заминаваме и слушаме до нас някаква сръбска музика. Залажни с маяците, един е работил като диджей в това заведение, където ще ходим след малко. Ще видим как ще е днеска, казаха, че вторник е най-силният ден. Тогава има яко чалгия, ключици и такива работи, той тогава пускал. Казаха, че днеска пак ще е добре, ама няма да е чак такъв топов за топ. Плащето беше много добре, много пръсканица. Сега се прибираме, оправяме се и заминаваме. Врах за вчера вечерта от кръчмата, ракия, лаунж там. Яхме, пиехме, слушахме чалга, направо се пръснахме панаира. И сега се отнасяме от апартаментчето. Ще ходим на плажче и след това заминаваме към Вашингтон пак и вечерта си хващаме полета за България. Приключи бе, 3 месеца. Приключи. Това е апартаментчето общо взето. Дето бяхме, един хол, 100 метра за цената, кухничка тук и една спалня. И така е банята. И това е баничката. За тези пари толкова. За ефтинко. Няма как. Сега отиваме на плаща и след това заминаваме към летището да си хващаме самолета.